Да, уважаеми участници, много ми е приятно да съм тук сред вас. Уважаеми гости, уважаеми организатори, уважаемо семейство на госпожа Ташева. Първо искам да ви поздравя за това, че щом сте тук, вие сте приятели на математиката, знаете, че тя е царицата на науките и човек изпитва само единствено удоволствие, когато се занимава с математически задачи. Така. На второ място искам да ви пожелая да сте много самоуверени, да проявявате много смелост в мечтите си, кураж при изпълнението и никога да не се отказвате. Бъдете здрави, силни и безгранично щастливи. Моята награда е за това дете, което се е справило съвсем малко всъщност също толкова добре, но може би при него времето му е изиграло лоша шега. Това е Полина Колева от 7-ми клас, тя е от училище Катранов, но аз си представям, мисля си, че едно дете от Фейсбук групата на 7-класниците и мисля, че отсъства, нали?